След това най-новото едно Q, аз пък Клю, аз съм Илан. И сега ще ви покажа по характеристики как е върти, как е вънка, сега ще ви покажа. Ето го отпред. Клю. Ето джанки. Тук, ако искате, така се виждам. Ето. Тук, ако искате, може да сканирате и този QR код. Ето го едното. Ето го цяло едно. Тук, ако виждате, се пише едно. Крия. Сега ще ви покажа характеристиките му. Тук пак е на QR кодче. Вижте го вътре. Вижте тук. Сега ще покажа характеристиките. Ето едната. Ето сега ще ви покажа другите. Ето характеристика. Ето другата. Ето е другата. Ето. Сега ще далеч. Ето го цялото. Айде, чао на този клип. И до утре. Чао.